Миле, братчет ти, дето му вика племенникът, той се жертва. Второ фрапе. И го питам, абе момченце, за какво ти се жертваш? Миленце, ти ми най-скъпата братовчетка. Аз друга нямам като тебе. И като цяло. Извинявай, че не те гледам в очите. Сега ще те погледна. Ама... Той като криминален филм, бе. Ма той ще го публикуват ли в интернет, бе? Как? Айде... Спри го, бе, спри го. Няма го спра. Що поръча Ахмако та отврат, бе? Защото обещах на братовчетка ми. Аз не съм като тебе. О, миле, къде попадна, какъв братчет към баща? Какъв братчет? Не мога да си избираш роднините. Сори. Айде, с Богом.